В тази специална вечер сме се събрали тук, за да отпразнуваме, обичам да казвам дали има повод или няма, просто живия живот. Факта, че вие сте тук и ние сме тук, означава, че ще бъде една приятелска вечер, разбира се, с вашите музикални желания, разбира се, с онези песни, които точно вие искате да чуете. Аз нямам онази плейлиста, която да съм подредила песните си и да кажа първа, 15-та и спираме. Ние можем да изпееме каквото и както искате, защото съм наживо с моите колеги. Синтезатор Рубата Радойнов, Стояна, Васко Иванов. Въобще да се чувстваме наистина много специални. И така като заговорих, да ви попитам всички вие, които сте тук тази вечер, за какво са ни всичките тези пари, ако приятели нямаме вече? Знам, че ще ви изпее кварталната кръчма, знам, че ще има и народна музика, знам, че ще пожелаете и други песни от балканската музика, но ми се иска, без да ви натъжавам, да се сетите за тази песен.